Вие сте със седмичното обзорно предаване на Актуално.com, отговорите с Спасяна Кирилова, и не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Рокади в служебното правителство само след седмица от назначаването му, а сега опозицията ще иска и вод на недоверие. Иска се иначе смяна на двама министри, на външния и на земеделския. Какво означава това и кой управлява в момента? И още. Пудели, пачки, евро, снимки и контрабанда. Скандалите в митниците и МВР изместиха ли случая с нотариуса? Разговаряме с бившия вицепремиер и вътрешен министър Цветан Цветанов, който е лидер на партия Републиканци за България. Здравейте, срещаме се в интересни времена. Да, те са динамични последните няколко месеца. Какво означава искането за смяната на министри и съответно евентуалното искане на вод на недоверие от опозицията за служебното правителство на Димитър Главчев? Какво е това чудо? Такова чудо не сме виждали след промените в Конституцията. На тежката политическа криза, която наблюдаваме последните няколко седмици, ние влизаме и в конституционна криза, защото се показва несъвършенството на конституционните промени, защото там няма регламент, по който могат да бъдат правени тези рокади в кабинета, и президента не е обвързан с срокове, за да се съобрази с това предложение на министър-председателя служебния и да издаде нов указ за назначаване. Днес изпадаме в нов парадокс. Говори се вече за събиране на подписи, за искане на оставка на кабинета Главчев, и всичко това удовлетворява само едни. Може ли този парламент да му поиска оставката първо и второ да поиска вод на недоверие? Доколко легитимно ще бъде искането от парламента при положение, че това правителство е назначено от президента? Как трябва да си отиде това правителство? Нямаме представа. Аз смятам, че дори да се гласува вод на недоверие, ние отново изпадаме в конституционен казус, защото назначаването на това правителство става с указ на президента. И всъщност от тук нататък ще има само различни тълкования, но конституционалистите категорично смятат, че сме вече в конституционна криза, и това е най-големият проблем, който в момента създаде това мнозинство, ако го наречеме конституционно, което управляваше страната през последните 9 месеца, преди да се осъществи ротация. Много ме изкушава въпроса: кой според вас управлява в момента, Димитър Главчев или Бойко Борисов? И може ли без знанието на Бойко Борисов Димитър Главчев да поиска такива рокади в правителството? Смятам, че това е да го зададем този въпрос и на децата, и те ще отговорят, че това е правителството, което се управлява и се регулира от Бойко Борисов. И разбира се, с подкрепата на политически формации, като Движението за права и свободи. Като доказателство на всичко това, виждаме и днешното решение за гласуването на бързата оставка на представителя на Здравноосигурителната каса, което означава, че всъщност тук има една единствена цел. Този служебен кабинет трябва да освободи всичко, което е било като съвместно назначение и парламентарна подкрепа в сглобката на управление и мнозинство, което имаше между ГЕРБ, ДПС, Демократична България и Промяната. И в момента виждате, че се разчиства терена, за да може действително да се гарантира едни избори, които не е ясно дали ще бъдат прозрачни. Това ще да ви питам. Ако няма правителство, кой ще подготви изборите и какво правим с тези избори? Няма ли нови съмнения върху тях да се паднат? За първи път, след като бяха направени тези конституционни промени, ние сме в хипотеза с едно огромно недоверие, което стартира сегашния служебен кабинет, назначен с указ на президента по предложение на избраният от кръга лица, заемащи висши държавни позиции в държавата, в лицето на Димитър Главчев, който представи своят списъчен и състав и структура на Министерски съвет. Смятате ли, че е сериозно един човек, който ти му възлагаш тази високо отговорна функция, той да изпълни това нещо със съдържание в рамките на 3 до 4 дни? Това е абсолютно немислимо. Дори и аз като човек, който се е занимавал дълги години с политика, за мен това е абсолютно несериозно. В един такъв кратък период от време ти да избереш най-подходящите лица, ти самия да ги предложиш, защото когато ги предлагаш и слагаш подписа си, за да може президента да издаде указ, ти вече поемаш и съответната лична отговорност. Но за съжаление тук вече не се носи политическа отговорност. Да, това не е хубаво така. Докато в старата ситуация, която бяхме, ние тогава имахме
указ на президента, разпускане на парламента, за да избегнем тези безумни решения, които могат да бъдат приети в сегашния действащ парламент, защото всичко ще минава не през призмата на националния интерес, не през призмата на обществения интерес, а ще минава през призмата за печелене на дивиденд, дискредитиране на политическия си основен опонент и същевременно да направиш един висок резултат, обаче той да бъде изкуствен с всичко това, което може да създадеш като усещане в някои от тези хора. Според мен ще пострада избирателната активност много в това отношение, защото хората ще бъдат демотивирани. Сега е момента да ви питам, какво ще правят републиканци за България? Как ще се явите на изборите? Ще се явявате ли изобщо на 2 в 1 или само на Евровота? В момента събираме подписи и ще се съобразим с законоустановения срок до 24 април да се регистрираме за участие в изборите. Разбира се, водим и съответните разговори с различни политически формации, но не с кои? Дайте ни пример. Аз смятам, че не е коректно да говоря в момента, но ще бъдат партии, които са в център дясно, а не на всяка цена участие в изборите, независимо кой ще бъде коалиционният партньор. И разбира се, обсъждаме варианти за самостоятелно, но също така не изключвам възможността при тази нагласа в обществото и тази демотивация за гласуване и липсата на прозрачност и сигурност за провеждане на честни, прозрачни избори, може би в един момент по-добре е дори да не участваш, защото аз съм убеден, че ние ще влезем в една спирала на избори в избори. И в момента тези конституционни промени дадоха възможност и може би това правителство, което в момента има определена турбулентност и сътресение вътре, може би някой път предполага, че това ще бъде правителство, което ще управлява доста по-дълго време. Прекрасно, от да видим този срок, който кой ще бъде следващия сменен министър. Сега е в момента да нагазим от политическото в политико-криминалното с другите злободневни сюжети. Мислите ли, че трябва вътрешния министър Калин Стоянов, в чиято компетентност да подготви изборите честни и прозрачни, доста съмнения се появиха, да си подаде оставката и защо го остави господин Главчев? Чий човек е Калин Стоянов? Можем да направим извод от това, което се говори в последните няколко седмици, както от бившия премиер Денков, така също от представители на Промяната и Демократична България, които предложиха Калин Стоянов да бъде в кабинета Денков-Габриела. Но виждаме, че разочарованието е голямо и тази яростна защита на ГЕРБ и на ДПС за оставането на Калин Стоянов, когато бяха конфликтите и знаете, когато беше осъществено и полицейско насилие над протеста, който беше пред Българския футболен съюз, показва, че всъщност той вече не е избор на Главчев, а то е запазването на това статукво, което удовлетворява тези, които очакват на тези избори. ГЕРБ, СДС, Промяната и Демократична България да нямат 121 народни представители, с което при всички положения ще се нуждае една евентуална подобна коалиция от трети участник. А ние знаем, че в момента като евроатлантическа ориентирана структура, партия, това са посланията, които виждаме в последните 9 месеца и формирането на това конституционно мнозинство от тези три. Тъй са председател по Магнитски, да не забравяме. Сега, споменахте в едно от вашите медийни участия скорошно, че може да има снимки, уличаващи и вътрешния министър Калин Стоянов. Допускате ли, че е възможно такова нещо? Можем да направим обосновано предположение, че има подобни снимки, защото доколкото беше казано от бившия вътрешен министър Бойко Рашков, запознанството на Калин Стоянов с тези лица, които в момента са задържани, е по-дълго, а може би и по-дълбоко, както казвате. И съм убеден, че при тези комуникации и тези фамилиарничия, които са имали между тези лица, 100% има сигурно някакви подобни снимки. И тук вече се връщаме към така наречената зависимост на определени хора, които са удобни за определена позиция и колкото повече един човек е компрометиран или е зависим, той е много по-послушен и ще изпълнява това, което някой ще му начертава да прави. Кой може да му извади снимките на Калин Стоянов? Бойко Рашков ли? Бойко Рашков не. Виждаме, че в момента снимките излизат от тези компетентни разследващи органи, които са иззели всички тези веществени доказателства, както телефона, така също боравенето с галерията и снимките, които са в телефона, но те са на разположение на разследващите органи, било то вътрешна сигурност, било то прокуратурата и това, което предполагам, че някои от снимките няма да
получат съответната публичност, за да може под една или друга форма да се държат тези хора в някаква зависимост. Ако слуша, няма да излязат. Искам само да направя един паралел, че всичко това, което се случва в момента, това генерира изключително висок корупционен натиск. Осъществява се голяма корупция, голям корупционен натиск и същевременно организираните престъпни групи се чувстват най-добре, когато имат политическа нестабилност. Факт за това, което говоря, е вчерашното представяне на Център за изследване на демокрацията, на изследването, в което те дават един дълъг период от време от 1999 до 2023 година. Кажете ги, данните са прелюбопитни, между другото. И виждаме, ето на тази камера може да ги покажете. Каква е статистиката и кога всъщност е била най-голямата корупция и корупционен натиск, който е бил осъществяван. 2014 виждам. Виждаме първо 99-та. Знаете, тогава съвпадна с изваждането на доклада за корупцията в управлението на Иван Костов, когато имаше един доклад на ДАНС. След това виждаме 2014 година, когато е кабинета Орешарски, и виждаме в момента 23-та година, когато е кабинета ГЕРБ, Промяната и Демократична България. И виждаме, че най-ниските нива на корупционен натиск са били точно в първият управленски мандат, първото правителство на Бойко има Борисов. възможността да бъде вътрешен министър, и виждаме каква е ролята както на политическата воля, която има едно правителство, и професионалистите, които са работили за осъществяването на тези политики, както за превенция, така също и за съответната строгост на закона, която е демонстрирана тогава. Добре, разбрахме какво искате да кажете. Довършете само, защото имам още доста неща да ви питам. За мен проблемът е, че това няма да може да пада като индикатор, защото усещането в хората е в една безизходица, която се намира страната, и в момента демократичната общност се нуждае от един железен купол, какъвто видяхме на нападенията, които бяха над Израел, и видяхте, когато се консолидираха великите сили, Съединените щати, Великобритания, Израел, Йордания, Франция, успяха да противодействат на тези заплахи. В момента ние сме в ситуация, в която демократичните устои са нарушени. Кой да консолидира обществото? Тук трябва вече да има малко разум, да се загърби всичко това, което е като егоцентризъм, и всеки да смята, че е самодостатъчен. Защото няма ли едно широко обединение на всички, които излизаха и протестираха, на всички тези, които са участвали в политики, които действително са отстоявали принципна позиция, ГЕРБ, ДПС и всичко това, което ни се случва днес, ще продължи устойчиво да управлява, необезпокоявано от никой, защото няма вече тази енергия, която имаше в годините на протест. Хващам се за вашата метафора веднага за купола, и не мога да не кажа, че тук купола се пробива редовно от компромати. Последните, които валяха, бяха снимките с пудела и пачките и с главния секретар на МВР Живко Коцев. Живко Коцев не беше ли, между другото, ваше кадрово откритие? Живко Коцев е откритие на Михаил Миков, когато го назначава за началник на 4-то управление в София, което е едно от най-тежките. А когато станах министър на вътрешните работи, трябваше да направим екипи от София, които да бъдат изпратени в провинция, защото резултатите бяха плачевни в Велико Търново срещу организираната престъпност. И така с директора на СДВР, който даде висока професионална оценка, и координацията, която направихме с главния секретар. Така той отиде и резултатите, между другото, бяха много добри. Когато сме имали определени криминални случаи, те са били разкривани максимално бързо и същевременно имаха много силна превантивна дейност за ограничаване на този престъпен контингент, който властваше в територията на Великотърновска област. Тъй като ни отлетя времето неусетно, пак ще дойдете, когато решите как да се явите на изборите. Добре дошли с всички политически сили, независимо парламентарно представени или не. 2 в 1 въпроси. Какво ще проистече от скандалите в МВР и митниците и от този, който се измести от общественото внимание, случая Нотариуса, въпреки че той е доста по-брутален от контрабандата, според мен? Несигурност в институциите, усещането в обществото за липса на справедливост ще се засилва и разбира се, че случая с снимките затисна и заглуши както Нотариуса, 8-те джуджета, КТБ и Турски поток. Да, и се докарахме до там, че екс-главният прокурор Иван Гешев вчера обиждаше депутатите по време на изслушването. Какво от това, господин Цветанов, че има 2 комисии, една за скандала в митниците, дето изслуша служебната министърка на финансите, и другия, дето изслуша Иван Гешев, и не явилите се там Сотир Цацаров и Борислав Сарафов. Каква е файдата от това нещо? В момента всичко, което
функционира като парламентаризъм в България, според мен е вредно, защото то не заздравява държавните устои, а то ги разрушава още повече. И в момента парламентът е част от предкампанийната подготовка на политическите партии за участие в изборите и нищо смислено няма да може да произлезе както от тяхната законодателна дейност, така също и от тези комисии, които в момента се поддържат. Благодаря ви. С горчивина можем да си кажем с Богом Шенген по суша и с Богом Еврозона, ако продължаваме така. Уважаеми зрители и читатели на Актуално.com, разговаряхме с лидера на Републиканци за България Цветан Цветанов, който беше заместник вътрешен министър в първото правителство на Бойко Борисов, а също така и вице-премиер. Останете с Актуално.com, за да следите в реално време тази небивала конституционна и политическа криза, в която ни натикаха. Останете с нас.